Седмици след като пристъпиха прага на Висшето военноморско училище и Медицинския университет във Варна и започнаха своето обучение по медицина, бъдещите военни лекари видяха как работят лекарите в най-голямата военна болница у нас. Искам да започна с сградата, защото наистина е впечатляваща. Различава се със сигурност от другите болници. Впечатлението ми е, че базата е огромна и с изключителни специалисти, които са не само тук най-добрите, но и в Европа. Началникът на Военно-медицинска академия генерал-майор Венцислав Мотовчиски ги запозна с структурата на академията и с военно-медицинската служба, както и с перспективите пред тях по време на обучението и в бъдещата им професионална реализация. Ние, като военни медици, след това имаме много тежка задача да съчетаем две професии, които в екстремна ситуация ние ще бъдем в още по-екстремна ситуация, отколкото другите. Обикновените войници и офицери имат бойни задачи, които са ясни, а ние имаме задачата в бойни условия, хем да се съобразим с динамиката на боя, хем да спасяваме човешки животи. Всъщност в нашите ръце, във вашите ръце, ще се намират живота на вашите другари. Това е огромна отговорност. Още от първия ден вие трябва да положите усилия, защото вашите усилия ще бъдат това, което ще ви даде след това добра стартова позиция и за работа. Не може да очаквате, че ще се случат чудеса накрая. Вие трябва всеки ден да се готвите за всяка възможност, която ви се отвори. Ако не се готвите всеки ден, казвате, аз после ще наваксам. Не, няма да наваксате, да знаете. Ние даваме възможности. Но дали вие ще се възползвате? Всичко е във вашите ръце. Всичко е във вашите ръце. Бъдещите военни лекари вече преминаха начална военна подготовка и положиха военна клетва. За мен първата седмица беше доста трудна. Втората вече започнах да свиквам да се подпускам и накрая дори ми харесам. За мен беше един много необикновен период, който ме научи на много. Смея да твърдя, че човека, който влязох и човека, който съм сега, са две различни хора. Наистина много знания. Знания, които ако бях цивилна, може би никога нямаше да ги придобия. Научиха и основните порядки във военното училище. Научихме много нови неща. Най-вече дисциплина. Отговорност. И всичко да се случва много бързо. Но аз самата се чувствам горда, че записах тази специалност и че имам възможността да се науча на тези неща. Курсантите се обучават специализация медицинско осигуряване на въоръжените сили във Висшето военноморско училище и учат медицина в университета във Варна.